Майка камчатска кафява мечка стъпва предпазливо върху горската почва, а две малки я следват неотлъчно. Едва на един сезон те се търкалят и играят, откривайки света с безгранично любопитство. През първите 2 или 3 години ще останат под зоркия поглед на майка си, учейки се къде да намират горски плодове, как да ловят риба и кога да избягват опасностите. Тези кафяви мечки могат да достигнат тегла над 700 кг, превръщайки се в едни от най-големите на Земята. Въпреки че са безспорната звезда на гората, това местообитание е доми на много други същества, сред които лисици и рисове, всяко допринасящо за сложната мрежа на живот в дивата природа. В една пролетна утрин, край бързиите на планинския поток, малките мечета усещат нов, непознат аромат. Водени от любопитството си, те се приближават към реката, където животът кипи в неспирно движение. Майка им, внимателна и опитна, следи всяко тяхно движение. С усвоени през поколенията инстинкти, тя демонстрира умението си, превръщайки мигновения прилив на водата в шанс за прехрана. Малките наблюдават, после опитват. Първо несръчно, после все по-голяма увереност. Всяка грешка и всеки успех те разкриват част от тайните на оцеляването, стъпка по стъпка изграждайки своя път в дивата природа.